Папагали от цял свят в Пловдив. Живи, свободни и красиви. Във форум Тракия до 15 ноември. Всеки ден от 10 до 20 часа. Макао Гарден Шоу. Ела, виж и се снимай с папагали от цял свят. Заслужава си! Здравейте! Казвам се Камен Дичев от Макао Гарден. Искам да представя нашата уникална изложба, която видяха много пловдивчани и се радваме, че успяхме да им покажем нещо невероятно. А сега е момента да ви представя и най-новия участник в нашата шоу-програма. И това е хиацинтовата ара, която очаквахме от доста дълго време и пристигна точно преди 2 дни. Повтарям, преди 2 дни. Казва се Рио. И е представител на най-големия вид от видовете ара. Пловдивчани, заповядайте и я вижте. Намираме се в квартал Тракия, търговски комплекс форум на етаж 3. Само до 15. Елате и не вижте. Макао Гарден Шоу. Папагали от цял свят са във форум Тракия само до 15 ноември. Уникално изживяване, без клетки и прегради. Емоция за малки и големи. Екзотика от цял свят. Това е Макао Гарден Шоу. Почувствай джунглата на папагалите и се снимай в нея.